го измисли. Виж тук е Габито. Виждаш Габито? Какво прави Габито? Да. Лапа пръщите? Габито си даде ли? Дай цунка на тоти. дай Леле, цунка и на мама. сладкия. И на мамата ги благодаря. Няма татънце коли. Като се върнеш в къщи след няколко дена, тати и мама като ти вземат след няколко дена в къщи, ще дадеме на Габито. Целият ден ще гледаш коли. По цял ден ще гледаш коли. Ще имаме телевизор, ще имаме какво да папкаме цялото време. И ще има коли. Да. Много коли. Ти купи на детето количка, да. Купи му рейсче на момчето. По-хубаво рейсче. Да. Това е за момчето рейсче. Да, кажи какво прави с тебе? Кара ли ти се? Кара ли ти се? Дава ти да си играеш кака? Опа! Не знам, вика нито аз не пусна там. Ух, колко голяма кола за детето. Какво личи? Иска ли чипс, момче? Ло? Ло? Иска да играе. Ще го возим. Айде, искаш ли да сложим рейсчето да возим? Искаш ли рейсчето да водим? Рейсчето ще возим, така ще го сложим и така. Ей, усмихна се той на мама. Другото камионче, да. А това ще возиме? Айде, това ще возиме. О, Така как ще го голям качиме, камион. така ще го качиме. И бавно така. Каква катастрофа! Дава да си Катастрофа, да, рейсчето е тук, тати и мама, където го пусиха. Няма да го щупиш, той е за тебе рейсчето и ще си го вземеш с тебе. Да, ще покажеш на другите дечици и ще кажеш, вижте мама и тати какво ми взеха. Тук искаш да го качи? Дай. Опа! И тук е рейсче. Не даваш на рейсчето да е там? Да. Коли, като се върне, опа, тати го хвана. Искаш ли тати да ти дигне високо? Ела, тати да дигне високо, ела. Ела. Искаш да пречи? Искам да Ела, как си прави до това? Така, Дай ма да ги дай ма да. Да, мама да ти дигне сега. Искаш ли мама да дигне? Мама си стамай. Така, високо. Така, високо, мама ти дига. Опа! Помниш ли как си играхме с теб? Помниш ли? Сега ще видиш. Опа.
тати дига Тя ти високо. кажи високо дига. Високо, високо, високо. Еми тя така. А помниш ли как се катереше по тати? Я покажи как се катериш ти по тати. Качвай се на тати. Не искаш да се катериш? Дават се. Не иска да се катери детето. Благодаря. Ела се качи на тати. Габи, иди се качвай на тати на гръбчето. Габи, ела се качи на тати на гръбчето. Колечки ще има, като се прибереш вкъщи. Колко играчки има тук? Да видим кой има тук си. Топче. Топка. Опа! Ключи. Опа! А това е това. Нещо интересно. Защо така? Ай съм Мики Мауска, ай съм Мики Мауска. Ой, не, виж сега, виж. Аз съм пате, Маус, аз съм Мики Маус. Габи. Габи. Я дай ръцичките да хванеш Мики Маус. Коле търсиш пък? Виж, Габи, виж. Лисичка и то зелено. Се виждам тук коли. Какво видя там долу? Купче! Някакво странно същество. Робот. Книжка. И с коли, тати ти даде Ето с коли. Ти не я иска. Ето с коли. Виж колко коли има. Виж. Пак ми се тичи. Ето коли. И тук няма сега коли. Като дойдеш след 1-2 дена в къщи и ще има коли. Да, след няколко дена, като дойдеш при мама и тати в къщи, тати много коли ще ти пуска. Да. Защо ла? Защо ла? Това не е ли Гарфилд? Я, Да, не знам. Гарфилд. Да, и шоколадчи папка момчето. Я кажи, как кара ли ти се? Кара се? Вика по тебе? Тя не вика, тя го пляска. Бие ли те кака? Габи, кака бие ли те?
книжка. Я да видим какво има тук в тая книжка. Няма картинки. Скучна книжка. Да, скучна книжка. Дай ще я пъхнем обратно вътре. Лисичка. Аз съм малката лисичка. Аз съм малката лисичка. Лисичка, лисичка. Къде лисичка? Лисичката се крие, дебне гадито. Малката лисичка, дебне гадито. Какъв си шоколадо? Какъв си шоколадо? Така. Дай мама да избереш лисичката. Дай мама да избереш лисичката. Мама да избереш. Много шоколадчета. О, чукчи. Чукчи. Знаеш ли какво се прави с чукчи? Така се прави с чукчето, виж. Така. Ема не по главата. Опа! Не, така. Не беше по глава. Бум. Не, така, виж. Опа! Това са ключове. Не, колело. Това са колелца. Колело. Това са колелца, виж. Така се прави с него. Бре. Да. Дай цунк. Дай на тати цунк. Габи, дай на тати цунк. Дай цунка и гуши. Ще дадеш ли? Колишката, лещето на Габито. Топките вътре, да. Дай да приберем вътре, за да не ни пречат да си играем. Там сте правилно. А тук е коте. Това коте ли е верно? Да. Опа. Не там? О, Не, да, друго. то беше. Той не беше там, а тук. Да, прав си. Не беше там. А какво има там? О, мече ли е това? Не е мече, пак. Теко коте. Или мече, не знам. Тук има кукла. Или... О, батето! Дай, мама, да изпиши. Топката можем да ударим с нея. Що там долу? Да го вижда. Никога не му прави. Да, там ще пътува то. И там ще пътува.